Аз съм Solder Hex и днес познайте какво ще играем. Разбира, че знаете какво ще играем, защото сте прочели тъпото заглавие. Шегувам се. Днес ще играем Hero Zero. Искам да пожелая на всички честита нова година. И така. Днешния клип ще ви покажа моят отбор. Моят отбор... да ви кажа, аз съм на Spark. 30 понички, ети колко си монети, 453 монети. За да се върнем на темата. Отборът ми се казва Българска армия. Българска армия, внесени монети имаме 927. Развитието е малко, все пак го създадох преди няколко часа. Това съоръженията ми е на 3. Популярността на 3 и мотивацията на 2. Членовете ми са аз, лидера и Zeus88, един приятел. Той не снима. Ето го. Направихме голям фейл. Имаше едно момиче 26 левел. Казваше се Мелена 5. Ето я. Напусна отбора. Да, увеличи тези неща. Даде няколко монети. Но напусна и влезе в друг отбор. Да, и аз ако съм ако ми пратят покана за някакъв силен отбор. И аз разбираш, че аз ще приема. Но кофте стана това, че ние атакувахме един отбор. Ето, младежката сила. Слабия отбора има 7 и 4 лева, тя ще ги бия. Но този 18 няма как да го бия. Ние щяхме да ги бием с помощта на ние, защото тя беше по-силна, разбира се. Но така стана, че тя напусна и сега стана голям фейл и ще ни падне славата, но нищо. Нищо. Сега да покажа в класацията на кое място сме. А, 658. Хм. 8% развитие. Слабички сме, но описание на отбора. Да стигнем. Това ние се борим за шоумани. И така. Това исках да ви покажа от мен. Довиждане. Чао. Не, всъщност няма чао. Исках да ви кажа, че ако някой гледа това видео, да се присъедини към нашия отбор, защото ние успешно търсим членове. Ето нашите бележки, нашите правила на отбора. Лява монета всеки ден, бустър е от 25%, трипонички, чакай малко тук. Трипонички на седмица, без псовни, търсим успешно играчи и така. Искам да се присъедите към нас, ако можете. И така. Ако клипът ви е харесал, харесайте го, споделете го, абонирайте се, оставете по един коментар.
И това ще е от мен. Чао! До другия път.